Здравейте, хора! Завръщам се с последния ми път, в който снимах видеа. Ако искате да се абонирате или пък да ви кефят моите видеа, абонирайте се за канала ми с камбанката. И мога да ви кажа една тайна, но ще почака за неделя. Няма да ви казвам нещо повече. И сега е време да ви покажа колко съм добър на Brawl Stars. Както видяхте предишно на шпорт място, сега да видим дали ще се подобри рекорда. Вие какво мислите, пишете в коментарите. Май не съм се подобрил рекорда, но нищо. Как? Не бях ли пенси ранг? Сега пък ще видим тази работа. И в момента да кажа, че съм болен, но не се притеснявайте, защото аз никога няма да спра да снимам видеа.